След до това усещаме чувство на удоволствие от живота, което произлиза от положителни събития и моменти. Сега ще ви представя песента, която ми носи положително настроение, а именно Фарел Уилямс Happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if... Любовта е чувството, което ни кара да бъдем там за някого във всеки момент, да ги подкрепяме, да ги вдъхновяваме и да ги защитаваме. То ни кара да се радваме на техните успехи и да сме с тях през трудните им моменти. Сега ще ви представя песента на Ed Sheeran Perfect. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Благодарността е като светлин лъч, който осветява нашите дни и вдъхновява душата ни. Това е чувство на признателност и благодарност към другите за тяхната доброта, подкрепа и любов, които ни обгръщат в живота. Сега ще ви представя песента на Dido, Thank You. My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be great. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. Принадлежността също така включва и приобщаване към група или общност, където споделяме общи ценности, интереси и цели с другите. Това е чувството на принадлежност към нещо по-голямо, което ни дава смисъл и усещане за общност и взаимодействие. Сега ще ви представя песента Sister Sledge We Are Family.